Дава се BMW 540 96-та година, без ванус, М62 B40, пълен М пакет, 19 джанти, предни 204-5, 35, задни 285, 30, парктроници отзад, М генерация, изкарана без гърнета, звучи ужасно. Колата беше сива, сега е Монте Карло Блу на новата M5 F10 цвета. B05 е номера. Ето Хаман емблемки. Вътре M Волан. M табло, километри. Навигация китайска, но работи перфектно. Има задна камера, Bluetooth, радио. Може да се говори през телефона, навигацията си бачка, SD карта, флашка. Автомат е колата. Има ASC само. Климатика си работи. Карбоново фолио на лайсните. Всичките, защото махагона е много гаден. М5 седалки. Предни. Перфектни. Електрически с надуване на ломбална опора. Задната и нея имам също М5 седалка. В момента не е монтирана поради факта, че моята задна седалка пада, а онези не падат. Дали. Хама стелки. Паметни седалки. Така. Това е мотора. Спортен филтър с щит за топлината. Чисто ново виско на 2 дена. Разпънка. Газова уредба Романо с 20 паритела. Много хубаво направена, никакви проблеми. До сега 3 години я карам. Колата пребладисани фалцове, малцове, само кошане е пребладисван, защото не сме вадили мотора. Ксенон има на фаровете. Енджели. По мотора сменени масла, филтри, обтяжни ролки, ролка на алтернатора, ролка на климатика. Хидравличната помпа е рециклирана. Да се чуе моторчето. Втора сега. Оп, лампи. Ланч Хаман. Навигацийка. Задна скорост. Оп, камерка отзад. Тавана не е увиснал никъде. А колата е фолирана с фолио. Отвътре нещо да се вижда. Този прозорец също е фолиран, обаче е дигнат в момента. Левчето седи. Мотора си работи.
изпея тая песен. Очите й са ангелски, но погледът е бесен. Ето виждам я в рака, тя се задава. Чувството велико пак ме обладава. Кожата ме стръхна и ме побива тръпки. Пак ще ходя на Бояна за среднощни тръпки. Бъбреците открояват се в мрака на нощта. Това е начин на живот, не е просто това. Тая марка е за истински мъже. Нямаме духалки, само расови коне. Бавно и зловещо заставам на чертата. Погледите пак се отбирам на тълпата. Аре всички искам да ви видя горе палеца. Усили до дупка, това е химна на бавареца. Аре всички искам да ви видя горе палеца. Усили до дупка, това е химна на бавареца. Споката седалка, по гърба ми пасна. Любим за вой, волана, чупи се в дясно. Борватката с вратите, настрани се държи дясно. Кръка за летно за гъста, всичко е прекрасно. Яка маска ме надъхва с целувка страстна. Любим за вой, волана, чупи се в дясно. Борватката с вратите, настрани се държи дясно. Много ясно. Какво ме гледаш от колата си, китайска класика, брато, е 30 с М20. Дъхваш ли се? По-добре предай се. Няма по-добро от напомпано М20. Насилвам на трета, набивам му втора. Оргазъм за душата, брат, чуй ми мотора. От чудовищния рев съседа се оплака. Много силен бил му звука на шестака. Чуваш изключвателя, блъска ли блъска. Те да е с дими пушек, фъска ли фъска. Чупиш волана и следва дауншифт. Очудваш се петицата, тръгва на дрифт. Тая марка е за истински мъже. Нямаме духалки, само расови коне. Дърпане на ръчни за мене не е каране. Истината е шпера и задното предаване. Споката седалка, по гърба ми пасна. Любим за вой, волана, чупи се в дясно. Баварката с вратите, настрани се движи дясно. Кръка за летно за гъста, всичко е прекрасно. Яка маска ме надъхва с целувка страстна. Любим за вой, волана, пак се чупи ясно. Баварката с вратите, настрани се движи дясно. Много ясно. Аре всички искам да ви видя горе палеца. Усили до дупка, това е химна на бавареца. Аре всички искам да ви видя горе палеца. Усили до дупка, това е химна на бавареца.